Време е за нова и драстична промяна на външния ми вид. Първа стъпка. Правим едно измиване на главата. Втора стъпка. Измиваме главата много добре. Трета стъпка. Боядисваме я. След това правим една малка терапия да подхраним косама. И разбира се е време да отрежем малко косата. Ами да ви покажа крайния резултат или не съвсем, защото гледайте до края. A few moments later. Так ме е черно вече, но за да стана Калуян от тайните на селото, трябва да се отпръсна. Психически не съм готов, психически не съм готов, как да... Аз съм бил една година с това нещо тук. Няма връщане назад. О, но! Ой, ной! Ой, ной! Станах 10 години по-млад. Ще ми трябва време да свикна. Какво да ви кажа? Очаквайте тайните на селото.